Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV и добре дошли в едно ново видео. Аз съм Кихончо и съм тук днес да си говорим за нещо много интересно, както винаги си говорим за интересни неща, но нещо, което отдавна сме правили, именно да си говорим за лаптоп. По един лаптоп на година май ми се падат, миналата година си говорихме за 1 гигабайт лаптоп от по-достъпната им серия, пак беше много 15-инчов лаптоп. Може би след това, което повече сме се насочили към някакви хардверни неща, бяха по-интересни като Steam Deck, ROG Ally, също на ROG имахме лаптопче, което си вървеше с външна видеокарта, т.е. бяха някакви по-нишови продукти, но имахме наистина един гигабайт лаптоп, за който си говорихме. А в днешното видео ще си поговорим за един така пак доста интересен лаптоп и доста готин лаптоп, който може би така може да се нарече по-апгрейдната версия на лаптопа, който последно правих видео. А именно, днес ще разгледаме Aorus 15 BCF. Това се води вече Aorus. Не е гигабайт, това вече е гигабайт Aorus или Aorus серията, които за тези от вас, които не знаят, това вече е премиум серията на гигабайт. Това е така за ентусиасти, за хората, които искат наистина да натиснат повече в гейминга. Наистина да се вижда и в визията на лаптопа. Така че да, това е Aorus 15 BCF, което се води 2023 edition. Може би тази година ще очакваме и 2024 edition да излезне. Така че е време да го разгледаме и да видим какво ни предоставя това лаптопче, защото наистина е доста готино и доста приятно. Първото нещо, което може най-много ще ни интересува, е какви компоненти, с какви компоненти разполага лаптопчето. Лаптопчето разполага с процесор i7-13700H, което е, нали, лаптопска версия на интелския процесор. Едно много стабилно и силно процесорче, за което си поговорим по-детално за него малко по-късно. Имаме RTX 4070 8 GB, което това е лаптопска версия на тази видеокарта, но пак доста мощна и доста приятна. Имаме 16 GB RAM DDR5 на 4800 MHz, нормално с процесор от 13-та генерация да имаме DDR5 RAM. 1 TB NVMe, където NVMe, високи скорости, на 1 терабайт, доста игрички можем да сложим в лаптопа и не само. И може би нещо, което мен най-много ме впечатли, нещо, което е супер приятно, е самият дисплей, защото имаме 15-инчов QHD, или тези от вас, които знаят какво е QHD, 2K, 1440p, IPS дисплей. Един супер готин и приятен дисплей на 165 Hz. Тоест в това лаптопче наистина е сложено така в по-малък форм-фактор, един 15-инчов наистина геймърски дисплей. Преди да разгледаме по-подробно хардуерната мощ на този лаптоп, е редно първо може би да се насочим към дизайна. Дизайна е наистина така типичния Aorus дизайн, лаптоп, който е от висок клас, така геймърски, има метално шаси. Лаптопа не е от най-леките, но не е от най-тежките. Общо взето по спецификации тежи около 2 кг и половина, което би трябвало с тези 15 инча, няма да има проблем да влезме в костащо патник неща. С тези 15 инча лаптопчето няма да има никакъв проблем да се прибере във вашата раница, като размери е доста стандартен. Другото, което виждаме, е, че имаме RGB елементи, имаме RGB лента, която е точно под дисплея, имаме клавиатурата, която също свети изцяло в RGB, което е доста приятно. Имаме и самият лаптоп, като го затвориме, може да видите логото на Aorus. Като след като се отвори лаптопа, доста лесно може с една ръка да се отвори самият панел. Има някои лаптопи, които са с много паянтов дисплей. Дисплея е захванат от ляво и от дясно с две пантички. Не ви препоръчвам да го огъвате и да си играете с него, но би трябвало да издържи и да няма никакви проблеми. Може би основната разлика от някои други модели на Aorus е, че повечето модели на Aorus всъщност имат и numpad, докато тук клавиатурата е в 10 keyless вариант, т.е. нямаме numpad. И ако вие харесвате да използвате numpad, може би може да си купите нещо, трябва отделно да си вземете numpad или да използвате отделна клавиатура, която да има numpad. По средата си имаме доста така обемен и приятен touchpad, стандартен за лаптоп. И другото интересно, което вече може да видим, е около самия лаптоп и той с какви портове разполага. Отзад имаме LAN порт, който има някои лаптопи, които са твърде тънички и нямат интернет порт, което е доста приятно, т.е. спрямо когато сте вкъщи, може да си използвате директно LAN кабела и да се възползвате от възможно най-бързите скорости на вашият интернет. Също така имаме Type-C, който поддържа Thunderbolt, т.е. през това Type-C може да си извадим всякакви различни неща, което поддържа достатъчно захранване, т.е. през Type-C-то може да се захранва самия лаптоп, през това Type-C може да свържем друг дисплей, може да свържем докинг станция, както знаете, супер много неща можем да свържем. Имаме HDMI порт и другото, което е супер интересно и супер готино за мен, според мен, което не е много лаптопи от по-низките класове го имат, а този лаптоп, понеже е по-висок клас и го има като конектор, е един мини дисплей порт.
Какво означава факта, че има мини DisplayPort? Мини DisplayPort ни позволява да вържаме монитори, които имат DisplayPort като connectivity, т.е. евентуално ако така искаме да се насочим, примерно да играме CS или някоя eSports игра, искаме да играме на друг монитор или просто не стига тези 15 инча, искате да вържете геймърски монитор, който е на по-високи херци, по-висока резолюция, било то да е 2K монитор или може би Full HD 240 Hz монитор, ще може да вържете такъв монитор към лаптопа благодарение на тези портове, което е доста приятно, защото много често съм срещал като запитвания в прямо Facebook страницата на Gplay, много хора ми ме питат, примерно си взели някакъв лаптоп, който лаптопът е с 60 Hz екран и искат примерно да играят CS на повече херци, нали, ако дали ако си взема 144 Hz монитор, той 144 Hz монитор, какво стане ако го вържат към лаптопа, но лаптопа има само HDMI порт и монитора не поддържа примерно някои от по-новите HDMI стандарти, за жалост така не могат да използват лаптопа им, т.е. не могат да използват монитора на по-високите херци. С този лаптоп ще може да си използвате, ако в момента примерно имате монитор на по-високи херци и искате да ги комбинирате, да, лаптопа ще може да бъде съвместим с някой така геймърски монитор с по-високи параметри, особено от към херците. И последното отзад, което имаме като порт, е един стандартен захранващ порт, което е за зарядното на лаптопа. Както казах, ако не искате да носите чак толкова обемисто зарядно, може да си го зареждате и през Type-C порта. След това отстрани имаме един USB порт, жак комбиниран за слушалки и микрофон, което е нещо стандартно. От другата страна имаме две USB-та и още едно Type-C, което това Type-C предполагам, че може да скараме още някое хъпче. Тоест имаме 3 USB-та плюс Type-C-то, без проблем, точно като един геймърски лаптоп, примерно, ако искате да го използвате вкъщи като главна машина и след това самият лаптоп да си го разнасяте наляво надясно, без проблем ще може да го направите. Лаптопа снима ли го? В момента го снимам, ти ме хващаш пред камерата. Ай, извинявам се много. Няма. Мога да хваля, браше червено, да. Проверка, добре. Хайде. Тоест, от към портове самото лаптопче има всичко, от което се нуждаваме. И без проблем може да си направите, примерно в къщи, някаква като станция, докинг станция, къде да си говорите към външен монитор, мишка, клавиатура и да си цъкате в къщи да използвате лаптопа като компютър, ама не баш, и после да си го вземете, ако пътувате на някъде и ви трябва за други неща. Тук по-интересното е да се насочим и да погледнем върху самият процесор на лаптопа. Това е 13700H, 13-та генерация Raptor Lake процесор, като самият процесор разполага с 14 ядра и 20 треда, като при процесорът имаме 6 Performance ядра и 8 Efficiency ядра. И поради факта, че използваме Raptor Lake, самият лаптоп се върви с Windows 11 и за да се възползват тези ядра Intel, този лаптоп трябва да го използвате на Windows 11, което е хубаво да се отбележи. Но като цяло едно доста стабилно процесорче, което освен и за гейминг може без проблем, заедно с комбинация с тази видеокарта, без проблем да го използвате примерно за някакви други програми, по-тежки програми, които трябват, примерно за Photoshop, Lightroom, Adobe Premiere, DaVinci, т.е. за обработка на снимки или много хора, което нали сега е модерно, всеки да обработва видео, много е модерно и хората харесват да създават съдържание, т.е. един приятен лаптоп, ако вие наистина сте се насочили към това да създавате съдържание. И може би това, за което най-много вече всички се питате, е как този лаптоп, нали, този геймърски лаптоп, как се справя в игрите. Основните тествахме го в няколко игри, като може би нали, едно от най-интересното е Cyberpunk, разбира се. Няколко AAA заглавия, едното беше Cyberpunk, другото беше Spider-Man Miles Morales, малко Assassin's Creed, Assassin's Creed Valhalla пробвахме. Общо взето, зависимост от игрите, може би най-много бих може да се фокусираме около Cyberpunk, но Cyberpunk на 2K с ултра настройки без проблем си държи едни стабилни 60 FPS. Понеже това е видеокарта, която е от NVIDIA RTX 40, означава, че имаме достъп като функции като DLSS 3.0. Т.е. може да включим евентуално DLSS-а и ако искате, нали, не ви харесате 60 FPS, искате да се възползвате от това, да използвате този 165 Hz панел, може, нали, да намалите малко настройките, да пуснете DLSS-а и съответно да изкарате и още повече FPS. Т.е. това е един лаптоп, който наистина е предназначен за AAA гейминг. Дори най-тежките AAA заглавия ще може да ги подкарате без проблем с стабилен FPS на 2K резолюция. Тук говорим другото, което наистина може да ги пуснете и на Full HD, тогава ще имате и още повече FPS. Но идеята е, че тук даже имаме 2K панел, т.е. в момента, който пуснете на лаптопчето да цъкате някоя игра, наистина се усеща качеството. Наистина самият панел е доста готин, IPS на 2K, когато цъкате някаква игра, наистина по-високата резолюция се усеща и самите игри изглеждат по друг начин и е много по-готино. Но от друга страна, пък ако примерно през това време харесвате да цъкате и някакви други игрички, като например CS, Лига, Rainbow Six, да речем, т.е. така сте насочени повече към eSport заглавието. Готиното е, че без проблем може да дигнете тези 165 FPS за 165 нужния FPS да покриете херци,
Лаптопа без проблем може да стигне нужния FPS, за да играете на 165 Hz в тези различни e-sport заглавия. Като дори приема в някакви заглавия като CS, като Лига, дори и Rainbow Six, нали, с определени настройки и с така наречения мини DisplayPort, както говорих, ако примерно в някакъв момент решите и просто сте решили, че ви трябва лаптопа, защото в момента пътувате и така. Нали, имаш всякакви различни ситуации, нали, без проблем може да вържете и примерно 240 Hz в монитор и да използвате лаптопа за някакви e-sport заглавия. Разбира се, най-препоръчително е да се използва настолна машина за такива варианти, но има всякакви хора, които имат различни ситуации, така че наистина лаптопа е много приятен за AAA гейминг и в същото време е изключително приятен и за e-sport заглавия заради високите херци на дисплея. В същото време лаптопа поддържа доста стабилни градуси, докато цъкаме, като вече когато влезем малко по-дълго поцъкаме на 2K някоя AAA игра, се има вентилатори и самият лаптоп, което е нещо нормално, и се включват и може би е малко от по-шумната страна, но както казах, ако искате да играете някоя AAA игра на 2K, е нормално в този по-малък форм-фактор, за да се охлади, да трябва самите вентилатори да работят на по-големи обороти. Даже може да направим едно показно. Всичко се контролира от Gigabyte Control Center, което виждате сега на вашите екрани. В Gigabyte Control Center има всякакви различни режими, които може да ползваме. Можем да сменяме някои определени неща за лаптопа, главно свързано с вентилаторите и на какви обороти искаме да работят вентилаторите. Можем да контролираме RGB-то в този Gigabyte Control Center и има различни режими. Има така наречения Turbo Mod, където се дигат мегахерците на видеокартата, но също време, нали, се увеличава и оборотите на вентилатора. Но имаме примерно и Battery Saving Mod, където директно взаимодейства с дисплея, го пуска да не е чак толкова светъл, т.е. да имаме и по-дълъг живот на батерията. Така че ето сега ще направим едно показно, когато пускаме на Turbo Mod и директно вентилаторите стигнат на най-високите проценти, как се чуват те. Не знам дали се чува, от сега видите на Turbo Mod, но това все пак е на Turbo Mod, има и Gaming Mod, има и други режими, нали, това е на баш най- големия мод, но идеята е едно показно да направим. И понеже все пак говорим за лаптоп, друго важно нещо, което е хубаво да засегнем, е живота на батерията, защото не винаги ще може да го използвате вързан към зарядното самият лаптоп. Животът на батерията, зависимост дали играем, защото когато играем, използва самият лаптоп, разбира се, че използва външната видеокарта, но когато примерно е в някакъв idle режим и просто използваме за браузинг, все пак лаптопите са умни и използва вградената интелска видеокарта, т.е. зависимост за какво го използваме, можем да извадим различен живот на батерията. Спрямо различни бенчмаркове, които са точно за живот на батерията, когато геймим, горе-долу можем да извадим около час, час и половина, зависимост на какви настройки, какви резолюции и така нататък, но около час, час и половина вадим живот на батерията, което е нещо стандартно за 99 Вт часова батерия в лаптоп. Това е наистина съвсем стандартно, примерно на Rock Ali, като говорих за него. То беше с Rock Ali, той пак с подобен размер батерия. Не съм сигурен точно сега на изуст да говоря, но примерно Rock Ali е с подобен тип батерия. Rock Ali пак тогава си говорихме, че издържа между 40 минути и час, т.е. повечето преносими устройства, която геймиме, издържат горе-долу толкова. Но ако искате да го използвате за главно офисни неща, т.е. Excel, PowerPoint, браузване в интернет и така нататък, без проблем може да извадите около 7-7,5-8 часа живот на батерията, което буквално си е един работен ден, без да трябва да включвате лаптопа в зарядното, нали, сега много зависи, говорим горе-долу. Общо ето, уважаеми зрители, това беше най-интересното около Aorus 15 BCF. Както казах, е едно наистина мощно лаптопче, като тук е време да споменем каква е неговата цена. Цената на лаптопа към момента на записване на видеото е 3768 лева, което въобще не е малко, като това е лаптоп от по-висок клас, като разбира се, че ако използвате някой промокод, било то мой или някой от колегите, може да получите допълнителни 5% намаление от цената на продукта. В заключение, аз останах доста приятно изненадан от това лаптопче. Нямам нещо определено, което да кажа, че не трябва да бъде така в лаптопа, че не ми харесва, да имам някаква определена забележка. Това е наистина един лаптоп за ентусиасти. Aorus серията е серия за ентусиасти, т.е. това е за хора, които искат наистина, освен само да го използват за работа, освен само за обработка и така нататък, да могат малко и да погеймят с това лаптопче. Много ми харесва
самата комбинация от хардуера, който са подбрали от Aorus в този продукт. Факта, че имаме i7-13700H с RTX 4070, който всичко това е побрано при този 2K 15-инчов дисплей. Като наистина сме да твърда, че с тази комбинация от компоненти плюс дисплей, наистина им беше готино да подсъкам на този лаптоп, да седна, да пусна няколко AAA заглавия и да ги видя така на лаптопчето, на малкия дисплей е това лаптопче и тези заглавия да си работят на хубав FPS, на 2K резолюция, което беше наистина супер готино и приятно. Все пак наистина много зависи към какво вие сте се насочили за 2K гейминг на лаптоп. Наистина тази конфигурация от хардуер е доста добра, но ако да кажем, че вие не толкова искате да играете най-новите AAA заглавия или по-скоро искате да се насочите към някакви e-sport заглавия или наистина към монтажа и не ви трябва толкова мощна видеокарта или просто искате да не давате 3700 лева, искате малко да свалите от цената на лаптопа. Готиното е, че в тази серия от лаптопи, освен Aorus 15 BCF, както е този модел, има така наречения и BKF модел, което общото е същия лаптоп, обаче с 4060, което може да направим някакво друго видео за него и да разгледаме, го избенчиме. И в крайна сметка готино, че от Aorus ни го дава това като вариант и можем да си избереме каква конфигурация от хардуер, нали, да имаме в лаптопа, какъв точно модел да си вземем за нашите нужди. Но в крайна сметка, в заключение, както казах, това наистина е един гейминг звяр, където ще може да разцъкате на 2K, високи настройки, общо взето, накратко, в едни 15 инча, 2 кг, събрана доста гейминг и хардуерна мощ. Ако вие искате, може би и вие така наживо да видите такова лаптопче да тествате, имаме различни модели изложени в G-Station в Пловдив. Няма да е точно този модел, но има различни Aorus и Gigabyte лаптопи в G-Station. Там може да пробвате и да видите. А също така, много често и на нашите събития, може би като гледате това видео, сте изпуснали нашето Game On събитие в Пловдив. Но в септември месец идва и G-Fest, където в G-Fest сигурност ще имаме различни Aorus лаптопчета, за да може вие да ги пробвате и да ги тествате, така че ви препоръчваме да дойдете на някои от нашите събития, ако наистина се интересувате от лаптопи, от такива лаптопи, искате да видите как те изглеждат на живо. Това ви го препоръчвам. Аз се надявам да съм ви бил полезен с това видео. Ако имате някакви допълнителни въпроси относно лаптопчето, може да оставите един коментар под това видео. И така, уважаеми зрители, аз бях Кикончо и мога да ви пожелая чао!